Обичате ли фотографията? Аз да. И в днешния епизод на SmartUp ще ви покажа приложението, с което обработвам снимките от телефона си, когато съм в движение. Аз съм Любашки, а това е Pixlr. Трябва да призная, че в интернет можете да намерите много приложения. Има и такива, които са много по-известни от Pixlr, но на мен лично ми харесва поради няколко причини и първата е, че много лесно можете да се ориентирате кое как се прави. Още с отварянето на приложението то предлага да направите снимка с камерата, да прикачите някоя от галерията или да направите фотоколаж. В 100% от случаите аз първо си правя снимката с вграденото камера приложение и чак след това прибягвам до редакция, но все пак ако искате можете да ползвате и Pixlr. Имайки готова снимка, която е в галерията ми, лесно мога да я прибавя в приложението и да започна да правя магии. В долната част на екрана ще видите всички инструменти на редактора, с които да подобрите снимката си. Менютата са наименувани и лесни за работа. Можете да променяте яркостта, контраста, сатурацията, цветовете, да бурвате снимката или само част от нея. Има опция за изрязване на част от кадъра, завъртане и изчистване на шума. Като приключите с стандартните подобрения по снимките си, вече можете да премените и към ефектите. Трябва да отбележа, че няма подходящи за абсолютно всяка ситуация, но има достатъчно, за да направите снимките си по-ярки и ефектни за споделяне. Не бих казал, че с тези ефекти ще докарате реалистичен вид на изображението, но така или иначе никой не споделя и харесва такива снимки. Pixlr предлага и много богат набор от ефектни слоеве, които да добавяте към вашите изображения. Има такива, които могат да докарат ретро ефект, можете да добавяте пламъци, фойерверки и всякакви интересни добавки към снимките ви, ако държите да изглеждат наистина напудрени. Не на последно място са различните рамки, които можете да сложите, макар аз лично да ползвам само тази с ефект на филмова лента. За финал имаме и доста богата колекция от шрифтове, които можете да ползвате, за да оформите някой интересен надпис, послание или каквото искате. Тъй като е много модерно, Pixlr предлага и комбинирането на няколко снимки в колаж, които в момента са много вървежни в Instagram, например. Там също можете да налагате редакции в подредбата на снимките, но това не е най-силната страна на приложението. Pixlr е наличен и за веб браузери, а ако искате да се възползвате от всички плагини, можете да си свалите и десктоп версията. Тя има и платен вариант, който не е много скъп, но дава наистина много допълнителни функции. И все пак, аз продължавам да ползвам приложения като Photoshop и Lightroom на телефона си, но Pixlr определено ми е най-любимото и лесно за ползване, пък и е безплатно, ако някой това го притеснява. Ако и вие имате предложение за друго добро приложение за обработка на снимки, можете да го споделите в коментарите. За всичко друго интересно от света на смарт-културата, следвайте SmartNews.